Хей, днес не празнуваме просто свобода. Днес празнуваме духа на България. Дух, който не се прекланя, не се предава и не се забравя. На 3 март се прекланяме пред всички, които са дали живота си да я има България. Пред смелите, пред борците, пред всички, които са носили надежда за свобода в сърцата ни, когато всичко е изглеждало загубено. България не е просто земя. България е история, написана с кръв и вяра. България е майчин език, който звучи като песен. България е памет, която ни държи изправени, когато светът се променя. Нека пазим България не само с думи, а и с дела. С сърца, които обичат родината. С сърце, които градят бъдещето, и с души, които никога няма да забравят кои сме и откъде идваме. Да живее България! Честит 3 март, българи!